Здравейте хора, аз съм Speed Gamer и сега ще имаме в Smash PvP. И аз съм SMS админ. И ще направим едно ревю. Да покажа сервера. Да влизате, защото е мега якия. И нека да показваме ларповете. Първи ларп е 1.1. И нека да отидем. Да, и това е едно в едно. Нали там тук натискате табелките. И нали това е първата арена. Сега ще ви покажа втората. Ето втора арена, пак е на едно. И трета арена. Много са яки. И това коя арена е? Четвърта, да. И да, чано яки са арените, да играйте на едно. И нека да чуем към следващия ларп. Ларп Антионос. Не чакай. Да, бус 135 е до мен. Кажи хай на YouTube. Хай. Аз го казвам. Дай, нека да чуем към другия ларп. Да, ето го. Да, и това тук да белки. Да, следващи командите. И нека да учим към другия ларп. И нека да отиде. И това тук се взема ключ, който... Като вотвате. Да, като вотвате и може да вземете от евентите. Да, на мен, както съм щяла в АК, са ми дали 10 ключа. И да, това тук... Там оне чести пък слагат, нали, брази, сетове. Не трябва да се види. И тук в този чест, като го отворите, ви дава брони, айтеми, полшанки, легове и да може да играете на PvP. И днеска имаше 56 човека, имаше книги с ранкови хвърляха. Маша и Legend. Да, той е Bus Legend. Аз си го купих. Да. И нека ръчем към другия лап. Да, Детран. Зато това е от от евентите. Ето гледай. От Детран. И който го мине първи, получава фуброня, мисля. Или ранг, не знам по-точно. Абе, каквото беше яко. Да, не знам. Яко пивите само сега няма хора. Да. Детран, Къде се наврях тук, И е? Shadow Hex даже играе, то даже. Да, ето го Shadow Hex, къде то са? Тук са Напиши пи. какво. Да, ето го хохо. Той си даже снима този сега. Да. Искате? Може да. Да. Я и питаш, ще го има в описанието. Да. И ето го края. Ето ги броните, май да се печелят. Не се печелят. Добре, нека другия ларп.
Там се правят евентите. Дропна. Да, ето го. Фулки фърлят всеки ден. В 8:30. Не, то принцип фърлят, когато има повече хора. Днес имаш 56 човека и фърляха над 10 честа фулки айтеми. Да. И тук се правят някакви джъмпчета и си минават. Не така че към другия ларък. Да. Сървър е много як. Може да влезете веднага, ако искате да играете. Да, ето го. Тук си взимате левел. И си инчампате. Репервате си сет. Ако сте ранг, си го фиксвате. Много сито има тост. И нека към другия лад. По-бързо идите. Ето го Warp End. Тук пак идват хора да са милим. Сега. Ето го Джива. Това е. Warp Free ти дава free items. За PvP нали ако няма? Някои такива писечета. Лъка. Кожа. Да, много ясно. Шопкет. Оп. Е така, омага как е. Абай да. Бързо, че клепаше. Тук пускат един чест, който те са много често и трябва да намерите вълната. И ако намерите вълната, получавате ранг. Ето го. Да. Не. Да, някакви айтеми. Ама те са много често, бе. И нека към другия лара. То жало. Да, ето го жало. Як е. Jump. И направо ще отидем на абе. Нямаха на Jump. Ето го тук. Може да получите ранг VIP, ако го спечелите. Тук пускат едни листа. И трябва да скачате и те админите чупат отдолу и който падне, губи играта, който спечели, получава ранг. Не без стеренция. Абе да. Абе така. Аз не ги знам. Да, хора, това ще е последния ларп, стоп. Защото няма време за другите. И да, тук може да учим на Skyblock, на много работи. И другите ларпови за PvP, Pranks, Restart, Shop, SMS. Или направо бързо ще покажа SMS и спирам клипа. Има коледни намаления, влизате и си купувате един кит, един ранг легенд е един и нещо. 2,40. Да, 2,40. Има Fly, Fix, Hell и Donato и Smasher е най-якия. И да. Днеска един спечели така. Да, Smasher ранг. И чао от мен, аз съм Speed Gamer и пак ще снимам епизоди, да. И ще има